Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Днес имам отново гост. Специален гост. Специална гостенка. Джина Стоева, певица и от една година инструктор. Йога инструктор. Йога инструктор. Вече мога смело да се нарека такава, защото усилено практикувам и изкарах курс. Това за преподавател. Супер изненада за мен. Аз не го знаех, признавам си, въпреки че сме близки. Това много приятно ме изненада. Поздравления, че правиш и това, освен че пееш толкова хубаво, ангелогласна, да радваш хората. Хубави неща ще си говорим, разбира се. Добре, с нетърпение очаквам да ми покажеш какво. Само да кажа, че отново тя няма никаква представа какво ще я питам. Просто я поканих и каза, да, ще дойда. За какво ще си говорим? И аз казах, ми ще разбереш като дойдеш. Та сега. Така, изненада. Та сега. Като гледаш тези неща, нали, като знаеш какво правя, със сигурност си мислиш, че ще ти предложа маска за лице. Десерт, що има захар? Тук, аз те подведох с захарта. Виждате ли сега какво направи днес? Имаме захар и тя си помисли, че ще е десерт. Права си, защото аз всъщност показвам и десерти в моите канали. Добре, не, мила моя, няма да направим това. Първо ще те попитам. Но пък интересно, десерти четка. Не става, нали? Не става. Въпреки, че има едни тортички, които така хубаво ги декорираме отгоре. Да, може да се така пита или нещо, пак се използва четка. Да. Има резон. Добре, значи, това е трик за красота, който след малко ще покажа. Първо искам да те питам. Ти самата полагаш ли такива грижи вкъщи с домашно разкрасяване? Правиш ли си маски и нещо по-специално? Не ги правя толкова често, но от време на време се сещам. Примерно резен краставица, от майка ми съм чувала, резен лимон, който изглажда, може би знаеш, такива петънца, които се образуват от слънцето. Режеш от лимона и слагаш на лицето? Лимон, парче лимон и просто си мажеш лицето и оставаш така. Чувала съм само че да кажа не е за добре. Лимона, много е агресивно, това е киселина и чист лимон върху лицето не е добре. Сигурно, значи, но пък премахва петна. Примерно, трябва да го смесим с нещо. Да. След бременността имах така едни петънца излезли по лицето и само това ме спаси. Това те спаси. Да, защото е киселина и защото действително избелва. Но не го правя толкова често, така че... Не го правете това нещо. Аз ще ви кажа специална избелваща маска, в която съдържа лимон. Показвала съм и други. Но добре. Това с лимона не е добър пример и понеже много хора ме гледат. Да, хубаво е, че го казваш сега и пред тях да знаят. Понякога си взимам готови маски от тези, които се залепят, които са хидратиращи, но като цяло не мога да търпя кожата ми да бъде суха. Тоест, винаги когато си измия лицето или след баня, винаги хидратирам нощно за време. За това ти е толкова хубаво. Да, благодаря. Вечерно време преди да легна, винаги я мажа с кремове и така. Така че ето е хубавата кожа. Аз много се радвам, че си с отворено декоте, за да се види. Мили момичета, аз много обичам да повтарям едни и същи неща, не защото не ги знаете, а наистина, за да продължавам да ви побутвам, да ви подсещам. Мажем от тук нагоре цялата тази зона и ето вижте едно красиво декоте, поддържана, една хубава поддържана шия, как кореспондира с хубавата кожа на лицето, защото другото не е за предпочитане. Казва, че при жената тук си лечи първо. Точно така. Това е много важно да имаме тук добре, хубава кожа. Сега няма да те мъча, няма да правим десерт, няма да правим и маска за лице, въпреки че явно на теб лимона ти хареса. Обичам и да ям. Но ще ти задам един друг въпрос. Чувала ли си, че има и домашен начин за да поддържаме чиста кожата на подмишниците? На мен много ми го задават този въпрос и затова избрах да го покажа. Домашен. Това, за което се сещаме, майка ми е казвала, че малко сода бикарбонат
се слага под мишницата. Чиста, без да се смесва. Да, чиста. И както всички са наясно, че содата убива микроби, тя отстранява точно и така неприятна миризма при спотяване. И точно също така не се поти човек толкова обилно. Когато се обработи, да, кожата. Да. Сега, за действието на содата няма какво да говорим. Всички знаем как тя действа. Да, тя има много приложения. Но основното, което тя прави в този случай, което ние ще направим с малко царевично брашно, с малко захар и лимон. Тоест, ние ще направим един вид домашен скраб за подмишниците, който благодарение на лимона ти, както вече много добре знаеш и това, което си правила с лицето, избелва, също така избелва, защото много дами страдат от потъмняване на зоната на подмишниците. Да, това. Това не е много приятно. Най-неприятната част, разбира се, е това, което може да причини изпотяването, да замирише така, да, нали, не е добре. Да. За да го избегнем това нещо, всъщност, истината е, че потта, която отделя човешкото тяло, тя сама по себе си, тя няма аромат. Тя е без аромат. Получава се този неприятен аромат тогава, когато има мъртви клетки по кожата и те се намокрят и те започват да отделят неприятен аромат. Интересно. Ето и сега ще ви да научим метод, който не съм... Когато ексфолираме тази част, там където се потим, това се отнася и за други части на тялото, затова има толкова много ексфолиращи кремове, скрабове и така нататък, но ние сега ще си направим един домашен, който е в пъти по-лесен и по-полезен. Ексфолираме тази част, пак казвам, избелваме, защото има лимонче, и избягваме неприятната миризма, избягваме потъмняването и изобщо се грижим за цялата тази зона. Сега, като каза ексфолираме, се сещам, че също съм си правила скрапи от кафе, от айка на кафе. Точно така. Същото нещо. Кожата става много гладка. Да. Не знам дали може би също отстранява някакви миризми. Абсолютно. Същото, ефектът е абсолютно същия. Ако тук вместо захар, ако сложим кафе, да, отново лимон и отново брашно и забъркаме и тази смес, тя ще бъде също толкова ефикасна. Но в случай аз избрах захар, защото това е най-често срещаната комбинация, която дава винаги отличен резултат. Слагаме и царевично брашно. По една лъжичка. Да. Може да си направите и малко повече и да си минете и кодилата, да минете дори интимните части. Много внимателно обаче. Да. Да, там трябва да се работи. Дори там има дами, които питат, непрекъснато ме питат, нали, имам потъмняване в тази зона, в тази зона, какво да правя. Да. Ето това правете. Сега чакайте, че тук малко лимончето. Нещо да ти съдейства. Нещо друго от майка ти, от баба ти да си чувала по-интересно. Което да са правили вкъщи, защото те всъщност на времето така се разкрасяваха. Ами, това, което е на всички познато от преди време, е газ оцет и олио, това, което казва, че е страхотна маска за косата. С което ни мажеха на времето, като хващах на въшки. Не против ми, направо, като си ги хладехме да, и с тях. Да, за да ги, това ги умъртвят. Да. Но това се оказва, че наистина е много добър начин за маска за коса. Също така и яйце, кисело мляко. Каква е формулата? Газ? Газ, оцет, олио. Така, айде да разсъждаваме сега. Да. И мас. Газ, мас и оцет. Е истинската форма. А, не олио, а мас. Добре. Защо работи толкова? Наистина беше така. Беше истината, че тези, които на времето им казвахме, най-въшливите имаха най-хубави коси. И забележи, и казваха и обратното. Въшките ходят по тях с по-големите и по-хубави коси. То е взаимно свързано, защото тя ги мажеха редовно с тази смес и те получаваха повече по-хубави коси. И ние си мислехме, че въшките отиват при големите коси, а то обратно. Те имаха големи коси, защото. Защо ми? Защото маста, какво е маста? Сега слагаме кокосово масло, слагаме зехтин, други неща. Мисинската маса е нещо абсолютно удивително за кожата на и на лицето, и на косата. Оказва се, че е доста по-полезно от другите нейни заместители. Абсолютно, точно така. Ето, оцета, какво правим? И оцета, бабите ни са си изплаквали косите с оцет разреден с вода. Не е имало балсам на времето, не е съществувало. И те, то като измият... За блясък. Точно така. А за какво друго? Точно така. Накотява. Така че накотява. Тези всичките бабини девитини работят най-добре. А, добре. Яйце и кисело мляко. Защо тогава?
Яйцето може би... Кой е правил? Пак маска за коса. Сестра да си прави, примерно. Непрекъснато, нали? Да. Да, от време на време. Яйцето, аз казвам, медът, зехтинът и яйцето са първите приятели на кожата и на косата ни. И колкото повече ги използваме, толкова по-добре, нали, ще имаме по-хубава кожа. Да. Например, ако сме с мазна кожа, белтъка ще ползваме. Ако сме с суха кожа или нормална, ще ползваме жълтъка. Ако сме с нормална, всъщност може и двете да ползваме. Да. Да, по същия начин и с по-сухите коси, да, по формулата абсолютно най-съща. Ето, искам да покажа сега какво се получи. Прича ли ти на тези скрабове, които си купуваме в магазина? Да, може би трябва да... Още малко. Да пипна и да... Разбира се, усетна. Даже ще ти намажа на, на ръката. Да, усещате си малки частички. И после ще измиеме. Дай на... Добре, ето тази. Добре. Така. И сега го разтри хубаво. Да, усеща се абразивната структура. Ако направим това, тази смес, ако я сложим на ръцете, сложим едни ръкавички, постоим малко. Познайте как ще се отразяваме. Да. Фантастично ще станат бели, гладки, да, нежни. Ето сега ме подсещаш. Имаше период, в който си слагах, мажех си ръцете с зехтини краката, за да умекнат ходилата и спях с терлички и с ръкавички. И когато станеш сутрин, бебешко дупе. Но не препоръчвам цяла нощ с лимона. Все пак казвам, той е агресивен, това е чиста киселина. Не е за цяла нощ, но примерно да посидите половин един час с тази смес на краката и на ръцете, също ще бъде после се отмива, страхотно. Вероятно. След това се измива по най-обикновен начин с хладка водичка. Направо, слагате едно кремче. Право бих могла да си... Чудесно. Се възползвам. Давай, дай да сложим и тогава ето, се намажи хубаво. Достатъчно. И отгоре. Да. Има достатъчно. Така, а защо... Всъщност, това освен по тялото, може и подмишниците да се... Аз избрах да покажем трик за премахване на потемняването на подмишниците и на неприятната, неприятния аромат, който някои от нас имат. Това е чудесно средство. Когато го правите през ден, добре ексфолирате. Аз какво правя? Намазвам с това нещо и слагам една салфетка. И си се разхождам така вкъщи с салфетките тук, за да не ми се отлепва. След това отивам си вземам душ. Това е всичко, за да имате свежи. Колко време престояваш? 10-15 минути са напълно достатъчни. След това ексфолирате. И ще това е. Знаех си. Да. Много ти благодаря, че се съгласи. Без да знаеш за какво ще се говорим да дойдеш. Освен това казахме хубави неща за косата. Да, за газ маси и така нататък. Старите бабини рецепти. Може би някой ден ще направим някаква подобна. Да. Предизвиквам те да си правиш повече маски, защото наистина имаш страхотна кожа, страхотна шия и декулте. Грижи се още повече за тях. Да, благодаря ти много. Да, за да си сияйна, за да те гледат и да ти се радват. И вие се грижете. Ето сега имате идея да си направите на краката, на ръцете или на подмишниците, там където си изберете домашен скраб. Бъдете постоянни, бъдете здрави и останете с Healthy Weekend. Приготвяме маска за избелване на подмишници. Необходимите продукти са: 2 супени лъжици сок от лимон, 1 супена лъжица захар, 1 супена лъжица царевично брашно.